Добре дошли в рая. Датата е 18 август 2025 година. 1 час след дъжда. Дългоочакваният дъжд, който продължи повече от 4 часа. В Родопите. Надморска височина 1500 метра. И виждате последствията. Преди 1 час прия дъжда и съответно се вдигат невероятни, вижте, все още възможно е отново да завали. Невероятна красота. Дигат се изпаренията от планината. На 1900 метра все едно, че си в облаците. Каквото е отгоре, такова и отдолу. Облаци навсякъде. Наистина е много красиво. Лек ден ви желая.